Поздрав за Јули, патрона од неговија брат Аксел. Кашел курвари, хале тумаре ромен, пенел каспиринел, тумаре банкоматја, направо камере тувенге, бокатар душмања, макерен бутла и фора, дена мараф туме, капага, тумаро шоро. Правят се, че ги няма пред мајкове. Кушем со мангел мени пена. Една минута ми треба да ви видя асфалта. Ще давам аз гълна се душмања, макерен боба и фора. Коркоро, капера, фавковен, ще ви взема жените, ще ви спра. Јули не търси принцеси, штото вече си има кралица Вики. Ако много да стоявате, ще получите блокиране и малку депресија за спомен. Докато другите търсят внимание,